Виж как чуваш, как като прасета бутат. Те ни дъвчат още. Аха, тук на жилето е ламбоби. Уи, омаза се цялото. Айде, Минда. Ела тук. Ела, Миндичка. Ела, Минди. Айде, моето момиче. Пикла. Айде, ела да ядеш. Ела, че децата ти потъмаха в... Да донеса ли другите бебици? Да ядат. Донеси. Айде, му оближи мъгло, че те сега ще ме изядат по пътя. Ма що стъпваш в храната на? Лейла, те ми се радват вече като ме видят. И пишочета. Опа! Още колко трябва? 2, 4, 6. 2, 4, 6, още едно. Айде, бебе. Тука, бебе. Не си ли гладна? Къде отиваш там? То ти беше заблудяна. Гледай, гледай. Бичок. Атака! Че що трепериш, мама мина? Бе, как се чува? Чуваш ли? Ела тук, яш ти. Хайде, мами. Хайде, мамо. Хайде, мама, найде. Хайде, мама. Виж, котките, ако бяха ще пипахча. Си хвали. Мами, оклепахме ги целите. Те ще се изближат после. Чуваш ли какъв звук? Линда, айде отива не ядеш. Ма хърляш. Тук по милицуното под пътя. Махни го. Много е голям. Кажи му, миличка. Няма ли да ядеш? Айде. Айде, яш.